Имам лоша новина за теб, ако обвиняваш другите за живота си. Ако си нещастен или неудовлетворен от живота си, знаеш ли чия е вината? Твоя. Сега ще ти дам 3 съвета как да поемеш контрол на живота си и да спреш да бъдеш жертва. Като третият, най-вероятно няма да искаш да го чуеш. Първо, спри да мислиш като жертва. Винаги имаш избор. Винаги можеш да направиш правилното решение, което да промени живота ти. Второ, създай система за подобрение. Всяка седмица прави нещо, което те прави по-силен. Учи, развивай се, чети, спортувай. Тези навици изграждат здрав характер и силна дисциплина. Третото. Излез от комфортната си зона и научи умения, с които да решиш проблема на много хора. Любимата ми реплика е: няма как да стане. Това нещо, чуя ли го, направо ме пали като мотор. Винаги има как да се реши един проблем. Само да искаш и ще го направиш. Точно за това и това е най-горчивия ми съвет. Никой не обича да излиза от комфортната си зона. Най-важното нещо, което аз научих, е, че трябва да съм активен и да поема отговорност. Никой няма да дойде да ме спаси. Затова направи го и ти. Поеми отговорност за твоя живот.